бронзов на Аня Кесели на най-дългия крол. Дойде време за първото плуване. Очаквахме го с нетърпение. Вече повече от 24 часа, след като вчера стана ясно, че Габриела ще плува в тази вечерна сесия на 200 гръб за жени. За първи път в своята кариера софиянката Габриела Георгиева ще участва в подобна надпревара и в финално плуване. Постепенно започва излизането на състезателките в крайните коридори. Габриела ще плува в 6-ти коридор. Споменавам отново, тя влезе с четвърто време в този финал, след като последните 18 месеца записа 2 финала на световни първенства в голям басейн. Ето, че работата й се отплаща и тя ще плува на финал най-сетне. Камила Ребело с лично време от 2.05.44, португалката в 8-ми коридор. Още една състезателка с лично постижение, 2.04.70 за Ема Теребо в първи коридор. Това състезателките с най-бавните времена. Популярната италянка Маргарита Фансиера с много опит на големи първенства, 2.04.59 в 7-ми коридор за Фансиера. Тя взе сребро от Казан 21 на този финал преди 2 години. Кира Тусен, европейската шампионка с 2.04.56 във втори коридор, представителката на Нидерландия. Габриела Георгиева на първия си финал в своята кариера с нов национален рекорд от 2 минути 4 секунди и 37 стотни, свали с около 60 стотни от личното си постижение от Бургас преди няколко седмици. В 6-ти коридор е Габи Георгиева, желаем искрено успех. Една от двете британки в финала, Кейти Шанахан, 2.03.73 в трети коридор. И състезателките в средните коридори с най-добрите времена, Полин Маю на 30 стотни от личното си постижение, но все пак не успя да го подобри вчера, 2.03.22 за Маю. И Меди Харис, която пък свали 9 секунди от личното си постижение, което имаше преди началото на тази надпревара, 2.02.58 за родената през 2002 британка. Две представителки на тази страна в финала, но нас най-много интересува участието на Габриела Георгиева. Желаем и искрено успех, да се наслади на това плуване за първи път на финал в своята кариера. Една от най-постоянните в българския национален отбор по плуване, що се отнася до участията на големи първенства. Ето, че трудът се отплаща и най-сетне тя е на финал. Тук може би единственото, което Габриела може да подобри е психиката си. Да направи това, за което е подготвена и вече в последните метри да не се отказва и да натисне си. Хубав старт на Габриела, тя е подобрила много в подводната част, но и на старта направи силно тръгване вчера. Да видим какво ще бъде времето и на първите 25 метра. Поведе Ема Теребо в първи коридор с 14.21 Габриела, с около 20 стотни по-бавна от вчерашния си старт, но да видим как ще развие плуването си. Обърна 6-та след първите 25 метра. Повежда Меди Харис, която направи изумително лично постижение. От 2.11 слезе до 2.02, което е изключително развитие в нейното плуване. Осма е Пансиера, която плува до Габриела, а Габриела с 15.16 на последната дължина обърна пета. Сега пак обръща пета. С 15.5 са последните и дължини. Според мен, ако се задържи в полезрението на французойката, би било най-добре за нея. Меди Харис и Полин Маю в средните коридори водят към момента. След преплувяването на дистанцията, Габриела Георгиева вече е четвърта. Държи се до времето от 15.5, равномерни дължини от началото на състезанието. Тръгна малко по-меко, но сега е много стабилна в своя ритъм. 15.9, продължава да е четвърта. А остават по-малко от 70 метра до финала на това състезание. Харис води, Полин Маю трета, Кейти Шанахан, другата британка,
в момента обръща трета. Габриела Георгиева четвърта, поредна стабилна дължина от 15,7. Дано е запазила сили за един финален спринт. Разликата не е много голяма, явно всичко ще се реши в последните 25 метра. Последно обръщане води Меди Харис с около секунда пред Шанахън. Вероятно тя ще вземе и златния медал. Сега Габриела опитва да ускори в шести коридор. Обърна пета. Завършва Харис. Тя взима златния медал. Шанахън втора, Маю трета. Габриела Георгиева с 8 резултат. 2.04.59. Това е време близко до националния рекорд, но все пак над него. С 8 време в последната дължина бе с 16.07, пред последната 16.4. Средната част на дистанцията бе супер равномерна и стабилна. В последните метри вече намали скоростта. 2 минути 4 секунди и 59 близко до националния си рекорд, но дори да го бе подобрила с малко, да кажем, в рамките на 2,4 и 3, вероятно щеше да е между четвърто и шесто място или между пето и шесто, някъде там. Меди Харис все пак за златния медал, Шанахън втора, Маю трета. Това, което може да наблюдаваме, че това беше един изключително гъст финал. 5 състезателки в рамките на 2 минути и 4 секунди. Много сериозна плътност на резултатите. Панциера не успя да влезе в зоната на медалите с секунда и 9 десети и по-бавна от победителката Харис. 2.02.45 за нея. С много лично постижение развиваше по изключителен начин резултатите си от вчерашната сутрешна сесия до сега. И виждате, прави ново личност, взимайки този златен медал. Поздравления за Габриела, че присъства на този финал, на първия си в своята кариера. Предстоят и още стартове, утре ще плува на 100 гръб. Днес пропусна 50 сутринта, но естествено да се концентрира изцяло върху финала на 200. Ще имаме още две български плувания от тук насетне. На 100 съчетано за жени, след като бе дисквалифицирана в първия момент, след контестация, жалба от страна на Българска федерация по плувни спортове и на треньорския щаб. Съдиите промениха решението си. Нека отчетем и влиянието на Георги Аврамчев, президента на Българска федерация по плувни спортове, който незабавно е реагирал, след като Диана Петкова бе дисквалифицирана. Впоследствие много бързо и съдиите са реагирали за да я върнат, така че в финала на 100 съчетано ще има 9 състезателки плюс Диана. Нещо, което аз лично в своята доста скромна журналистическа кариера не си спомням. 9 състезателки в финал. Естествено тези от вас, които имат по-богат исторически бекграунд за плуването, със сигурност могат да ме контрират и да ми споменат за някой подобен финал, но Диана ще плува в финал с 9 състезателки, по-късно в сесията около 19 часа. Още един финал на 50 свободен стил за мъже, където състезателите постепенно излязоха вече. Това е Себастиан Сабо в трети коридор, европейският шампион в дисциплината. Той е с трето време. По-бързи от него в вчерашните полуфинални серии бяха само Лоренцо Дзадзери и Бенджамин Праут. Дзадзери пък бе втори в Казан 21 преди 2 години, но преди да видим Праут и това плуване, ще чуем и Габриела Георгиева пред нашия репортер Андрей Кичуков в Фотопедия. Поздравления за първият ти финал. Как видя плуването ти отвътре? Започна добре, но пък на финала стана остро. Да, за първи път съм на финал. По принцип трябва да се радвам, но изобщо не ми е до щастие в момента, защото се чувствах подготвена, обаче не се получи по-бързо. Реално с моето време от вчера ще стана четвърта. Движи се четвърта през по-голямата част от времето. Какво се случи след последното завъртане? Случи се, че са 3 по 200. Това се случи. Но гледам напред и за следващия път знам, че все пак мога да бъда като по-елитните спортисти, така да го кажем. Какво очакваме от теб до края на шампионата? Ми остана ми още една дисциплина, 100 метра гръб. Не стартирах сутринта на 50, именно с цел да си почина. Но да, 100 гръб остана. Какво очакваме?
очаквам да си подобря моето постижение от половината седмица на държавното. Успех! Мерси. Благодаря на Андрей Кичурков за това интервю с Габриела Георгиева.